Благодаря Ви, госпожо Председател. Уважаеми колеги, уважаеми господа министри! Хайде да успокоим малко топката. Няма нужда да ровите в Правилника и да търсите основания за прекратяване на заседанието, защото нищо драматично не се случва. Няма взривяване на бюджета. И ви го казва човек, който последните 30 години е правил, участвал в правенето на всички бюджети. Има едни предложения, които са абсолютно разумни и са на база изпълнението на вноските по ДОО, по което имаме 230 милиона повече само за първото полугодие. Вследствие мерките по COVID, вследствие 60 на 40 и други, и ръста в икономиката, с който се хвали служебното правителство, че бил 9,6%, от каква база тръгваме и така нататък няма значение, нали, никой това не го говори, но да приемем, че това е така. Вследствие на тези неща се очаква още по-високо изпълнение на вноските. Мярката не е дългосрочна. Мярката не задължава следващите правителства, както коефициентите, да търсиш 2 милиарда във всяка следваща година за пенсиите. Мярката е до края на годината и парите за 100 или 120 лева повече към пенсионерите ги има от преизпълнение на вноските. Няма нужда да свиквате председателски съвети, да дигате шум и паника. Разбирам, че опита е технология в политика. Не е плюс. Но доверете ни се, няма да позволим бюджета да се взриви. Това, което предлагаме, го има като приходи, като възможност за приходи и най-важното не е дългосрочен разход. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Цонев. Господин